Брати и сестри, приветстваме ви на духовното послание за пълнолетни младежи на образователната система на църквата. Това излъчване се предава от Кол Център на Кол Сан Диего в Сан Диего, Калифорния и се превежда на множество езици за пълнолетните младежи по света. Аз съм Бред Садлер, помощник ръководител на мисионерската работа в клон за несемейни младежи. Приветстваме старейшина Балърд от кворума на 12-те апостоли. По-късно той ще бъде представен в програмата като говорителя за тази вечер. Благодарни сме за присъствието на нашите областни седемдесетници и на местния президент на Кол и на президента на мисия, също и за присъствието на администратора на семинарите и институтите по религия за нашия район. Напомня ви, че на 14 септември 2014 година говорител на духовното послание ще бъде старейшина Тод Кристофърсън от кворума на 12-те апостоли. Ще започнем събранието тази вечер, като хората и събралите се ще изпеят "Кой ми дарявах мир", химн номер 129 в английската пенка. Ценим помощта на президент Марти Морган, който ще дирижира, и на Джастин Хендриксън, който ще акомпанира. След химна, Еван Мор ще каже откриващата молитва. Скъпи Небесни Отче, благодарни сме в Господния ден да се съберем тук в този Колов център и по целия свят с приятели и сме благодарни за всичките благослови, които си ни дал. Молим Те, като слушаме, сърцата ни да бъдат отворени за Твоите слова, така че Духът да докосне сърцата ни
и да получим сила да действаме според посланието, което ще получим тази вечер. Молим Те да благословиш мисионерите по целия свят. Също се молим за благословия на семействата да бъдат подсилени и подкрепени днес. И младежите също. Молим се за тези неща в името на Исус Христос. Амин. Тази вечер с нас е регионалният младежки хор на Сан Диего, който ще изпее "Ако Спасителят бе застанал до мен". Той се дирижира от президент Марти Морган, се акомпанира от Далън Абърнанти. След музикалното изпълнение ще има удоволствието да чуем старейшина Балърд. След бележките на старейшина Балърд, хорът ще изпълни "Църквата на Исус Христос". След това закриващата молитва ще бъде отправена от Елизабет Линч. Сега имам привилегията да ви представя говорителя за тази вечер. Старейшина Ръсел Балърд е член на кворума на 12-те апостоли на Църквата на Исус Христос на светиите от последните дни. Той служи като апостол от 6 октомври 1985 година и пътува по целия свят, за да дава напътствие на членове на църквата и да направлява ежедневните дела на Световната църква. Роден в Солт Лейк Сити, Юта, на 8 октомври 1928 година в семейство на Мелвин и Джералдин Смит Балърд. Завършва университета на Юта. Като млад служи мисия в Англия, където е съветник в президентството на мисията. Също така 2 пъти служи като епископ. През 1974 година е призован като президент на мисия Канада-Торонто, където служи до призованието в първия кворум на 70-те през април 1976 година. Като член на 70-те той ръководи и обучава ръководителите в поверените им райони. По-късно служи като президент на 70-те от февруари 1980 до октомври 1985 година, ръководейки църковните кворуми на 70-те. Голяма част от неговата служба е съсредоточена върху мисионерската работа. Преди да бъде призован като пълновременен църковен ръководител, старейшина Балърд се занимава с бизнеса с коли, недвижими имоти и инвестиции. Служил е в много църковни и граждански комитети и сдружения. Жени се за Барбара Боуен в храма Солт Лейк на 28 август 1951 година. Те са родители на 2 сина и 5 дъщери. Сега хора ще изпее "Ако Спасителят бе застанал до мен". If the Savior stood beside
Благодаря на хора. Прекрасно е да бъда с вас тази вечер, мои скъпи млади брати и сестри. Щастлив съм да ви говоря от Сан Диего, Калифорния, Сан Франциско, Калифорния, на това духовно послание за младежи тази вечер. Приветстваме, с добре дошли. Аз да не казах Сан Франциско. Може би трябва да сме в Сан Франциско. Там ще е по-хладно. Трябва да започнем отново. Приветстваме всички вас, пълнолетни младежи, тази вечер, включително и вас, ученици, последна година. Също приветстваме и всички завърнали се мисионери. Църквата и Бог са благодарни за вашата прекрасна служба. И накрая приветстваме с добре дошли и вас, бъдещи мисионери. Бог има нужда от праведни млади мъже и млади жени да му помагат да събере Израел и да подготви света за второто му пришествие. Искам да знаете, че Бог ви обича и ви вярва. Първото президентство и кворума на 12 апостоли вярва във вас и често се молим за вас. Вие сте бъдещето на тази църква. И Бог е запазил много великолепни благословии за вас през живота ви. Нека повторя и наблегна на следното. След 20-30 години вие ще ръководите църквата. Някои от вас ще служат като епископи, президенти на КОЛ, президенти на мисии, президенти на неделното училище за деца, младите жени и обществото за взаимопомощ, президенти, домакини на храм. Да, слушат ме онези, които най-вероятно ще станат ръководители на общности и нации, членове на общото президентство на жените и дори висшите ръководители в 70-те или, може би, членове на кворума на 12 апостоли. Днес вие не знаете какво невероятно бъдеще е пред вас. Чувал съм, че някои хора мислят, че църковните ръководители живеят изолирано. Това, което те забравят, е, че ние сме мъже и жени с опит и сме живели на много места и сме работили с хора от всякакъв произход. Нашите сегашни църковни назначения буквално ни отвеждат навсякъде по света, където ние се срещаме с политически, религиозни, бизнес и хуманитарни ръководители на света. Макар, че сме посещавали Белия дом в столицата Вашингтон и църковните и ръководителите на нации по света, ние също сме посещавали и най-бедните домове на земята, където сме срещали бедните и сме им служили. Ако се замислите над нашия живот и служба, най-вероятно ще се съгласите, че виждаме и преживяваме света по начин, по който малци не могат. Ще установите, че ние живеем по-малко изолирани от повечето хора. Други казват, че сме много стари. Вярно е, че 9 от апостолите са над 80 години. Аз съм на 85. Въпреки това, има нещо в индивидуалната и обединената мъдрост на братята, която би трябвало да ви успокои до някъде. Ние сме преживяли всичко, включително последствията от различни държавни закони, политики, разочарования, трагедии и смърт в нашите семейства. Разбираме какво се случва в живота ви. Нека отбележа, че никой от 12-те не е срамежлив. Всеки от нас има силен характер. Затова, когато се обединим в решение, може да сте спокойни, че сме се съветвали и сме стигнали до това решение след много молитви и внимателни дискусии. Моите внуци дори смятат, че съм много готин, според техния израз. Чувал съм, че някои пълнолетни младежи казват, че съм вътре в нещата. Надявам се, че е хубаво да си навътре в нещата.
Ние сме млади по сърце и Бог ни благославя да движим делото Му напред по невероятни начини. Тази вечер ще обсъдя с вас 3 важни теми. Първо, ще говорим за употребата на технологиите. Второ, искам да говоря за борбата с порнографията. И трето, искам да ви говоря за учението на брака. 3 много важни теми, с които се сблъскваме днес. Първо е употребата на технологиите. През 2007 и 2008 година говорих пред дипломиращите се студенти от университетите Бригам Янг в Хаваи и в Айдахо. Тогава казах, не можем да останем пасивни, докато другите, включително нашите критици, се опитват да дефинират на това какво учи църквата. Тогава насърчих дипломиращите си да използват напредъка в технологиите, за да се включат в световния разговор относно църквата. Мислех, че съм доста в час, когато предложих те да споделят вижданията си в блогове. От тогава бях запознат с Facebook, Twitter, Pinterest, YouTube, Google+, Instagram. И секретарката ми каза нещо, като тръгвах за Snapchat. Леле, изглежда светът на технологиите не спира дори и за минута. Моят мобилен телефон е невероятен. Смартфоните са наистина умни. Те ни осигуряват толкова много чудесни възможности, включително и достъп до информация, карта, споделяне на снимки и съобщения и дори понякога, всъщност, разговор с някого. Модерният свят, в който ние живеем днес, е постоянно променящ се, което в някои отношения е добре, но в други не толкова добре. От дните на Адам и Ева до дните на Джозеф и Ема Смит, светът се е променил сравнително бавно от едно поколение до друго. Хората от миналото са наслаждавали на изобилието от светлина през деня и спокойна тъмнина, без улично осветление, фарове и изкуствени светлини, които осветяват нощното небе и скриват звездите в градовете ни по света. В днешните градове е почти невъзможно да се види нощното небе, както са го виждали Аврам, Моисей, Рут, Елисавета, Исус и ранните светии. Те също се наслаждавали на естествената тишина, с малко причинени от човека шум, който да пречи на дните им и особено на нощите им. Съвременните шумове от коли, самолети и нещо, което някой от вас може да наричат музика, напълно заглушават естествения свят. Трябва да разберете, че има разлика между това, което ние, нашето поколение, наричаме музика и това, което вие наричате музика. Вече не може да отидете на ресторант, без да звучи музика за фон. Дори и в отдалечените гори по света, тишината често е нарушена от полета на самолет. И накрая, хората в ранни времена усещали самота по начини, по които ние не можем да си представим в нашия претъпкан и забързан свят. Дори когато сме сами днес, можем да използваме нашите преносими устройства, лаптопи и телевизори, за да ни забавляват и да ни занимават. Като апостол, ви питам следното. Имате ли някакво лично, тихо време? Чудил съм се дали хората, живели в миналото, са имали повече възможности от нас да виждат, да усещат и да преживяват присъствието на Господ в живота си. Както изглежда, докато нашия свят става все по-ярък, по-шумен, по-забързан, нас не става по-трудно да усещаме духа в живота си. Ако в живота ви липсва тихо време, започнете да го търсите тази вечер.
Важно е да бъдем тихи, да слушаме и да следваме Духът. Ние просто имаме твърде много неща, които отнемат вниманието ни, както никога досега. Всеки има нужда от време за размисъл и съзерцание. Дори Спасителя на света, по време на неговото земно служение, намира време за това. И като разпусна народа, изкачи се на бърдото да се помоли насаме. И като се свечери, той беше там сам. Ние всички се нуждаем от време да зададем сами на себе си въпроси или редовно да се интервюираме. Често сме толкова заети и светът е толкова шумен, че е трудно да чуем небесните слова: замълчете и знайте, че аз съм Бог. Преносимите устройства, като например смартфоните, са благословия, но те могат също и да ни отвлекат вниманието да чуем тихия тънък глас. Те трябва да бъдат наши слуги, не наши господари. Например, ако по-късно тази вечер вие споделите вдъхновяващи мисли от краткото духовно послание в социалните мрежи, вашия смартфон е слуга. Ако безразборно разглеждате сайтове в интернета, вашия смартфон е господар. Помнете какво учи Илия. Господ не е във вятъра. Господ не е в земетръса. Господ не бе в огъня. Но Господ говори с спокоен, тих глас. Друг въпрос. Честно, колко време всеки ден отделяте на вашия мобилен телефон или таблет, като изключваме училище или работа в църквата? Тяхната употреба е нещо редно. И те са благословия. Въпреки това, когато смартфонът започва да се меси в нашите отношения с приятели и семейство, и по-важното, отношенията ни с Бог, ние трябва да променим нещо. За някои от вас приспособяването ще е малко. За други може да е значително. Също съм притеснен, че прекаленото писане на съобщения, стоенето във Фейсбук, Twitter и Инстаграм заменят разговора. Разговорът директно един с друг и разговорът в молитва с нашия Небесен Отец, както и разсъждаването на неща, които са важни за живота. Твърде често младежи се намират в една стая с семейство или приятели, но са твърде заети да общуват с някой друг, който не присъства, като по този начин губят възможността да се срещнат с хората до тях. Когато това стане, може би трябва да напуснете стаята и да изпратите съобщение, за да привлечете вниманието им. Най-много в живота съм се научил, че слушане на хора с голям опит, хора, които са живели по-дълго и са научили много важни неща, които е трябвало да знам. Моля, възползвайте се от гостуванията и говорете с вашите родители, лели, чичовци, баби и дядовци, докато са все още с вас. Тревожа се, че някои от вас проверяват имейла си, Facebook, Twitter, Instagram или пращат съобщения по време на най-важното събрание във възстановената църква на Исус Христос на светиите от последните дни. Нашето свещено събрание за причастие. На това важно събрание трябва да се съсредоточим над Бог чрез молитва, пеене на химни и взимайки символите на Неговото тяло и кръв, вместо да сме залепени за нашите мултимедийни устройства. Не можете да се свържете с Духа по време на причастието, докато гледате или изпращате съобщение по вашия смартфон или таблет. Тази връзка изисква светлината на Христос. Настройката на ума и сърцето с изгаряща обич и вярност. Знам, че много от вас имат писанията и други църковни материали на телефоните и таблетите си. Чух, че някои родители и църковни ръководители се тревожат за това ново развитие, но аз не съм разтревожен. Църквата винаги е усвоявала напредъка в технологиите,
за да помогне делото Божие да върви напред. Започнахме да изпращаме мисионерите си с кораби през 30-те години на 19 век, но приехме предимствата, предложени ни от параходите през 60-те години на 19 век. После прегърнахме и самолетите като най-доброто средство за изпращане на мисионерите си и на техните мисии по света през 60-те години на миналия век. Историята се повтаря по най-интересни начини. В миналото Израел пази думите на пророците на свитъци. По някое време ранните светии християни приемат кодекса, ранната версия на модерната книга. Ето ни днес, 2000 години по-късно. И вие, млади хора, четете писанията си на смартфони и таблети. Четете ги, като Исус, когато му дават да чете свитъка на Исаия в Назарет. Вие също така можете да скролвате. Но моля, не по време на причастие. Със сигурност, по време на тези няколко минути, вие можете да се съсредоточите над единението на Спасителя, докато търсите Духа Божий да ви благослови за следващата седмица. И помислете да включите вашите смартфони и таблети на режим полет. И за 3 часа в неделя пак ще имате вашите писания, речи от обща конференция, книга с химни и наръчници, но няма да се разсейвате от входящи съобщения или уведомявания. В допълнение, към намирането на време за съзерцание и размисъл, ние трябва да открием място, както се казва в Учения и завети, което да е за отбрана и убежище от бурята. Имаме нужда от специално място за убежище, където да се дистанцираме от разсейването на нашите електронни устройства, като ги изключим, за да можем да се свържим с Божия дух. Едно от най-добрите места да се свържим с духа е храма. Божия дом. Разбира се, същото може да се каже за всяка друга осветена църковна сграда, включително учебната стая на семинара или института. Можем да открием убежище в нашите къщи или апартаменти, като решим просто да изключим нещата и да се успокоим и да опознаем Божиите неща, за да ни помогна да открием света, в който Адам и Ева, Авраам и Сара, Джозеф и Мери открили Бог, и за да ни помогна да открием мястото, което да усетим и чуем Божия глас. Аз ви каня да отидете в храма. Ходете често. И изключете вашите смартфони и ги оставете на страна, преди да влезете в храма. Във всичките обреди в Божия храм ще чуете прекрасен език, думи и обещания, дадени от Бог на Неговите деца. Това е единственото място, където може да чуете тези прекрасни вдъхновяващи слова. Ако не сте достойни за препоръка за храма в момента, посетете храмовия парк и околие. Позволете ми да отбележа нещо важно, в случай, че не сте го чули досега. Нищо не спира вас или когото и да било да посещава храмовия парк. Бог иска да се подготвите да бъдете достойни за храмовата препоръка и да дойдете в храма възможно най-скоро. Разходките в парка ще посеят в сърцето ви желание да получите препоръка и да присъствате в храма редовно. Сатана, от друга страна, не желая вие да ходите в храма или дори да бъдете близо до храма. Той иска да избягвате да се приближавате към храма, тъй като храма е домът Господен. Уверявам ви, че ако отидете в храма или посетите храмовия парк, вие ще ходите по свещена земя, както светите жени и мъже в историята са го правили преди много години. Те ще се съсредоточавали върху вечния си живот и над най-важните неща в живота, както тях
вие също може да се съсредоточите и да усещате силата и присъствието на небесата. Ако решите, може да чувствате тихия мек глас на духа в храма или свещения парк по начин, по който не можете в мола, в ресторантите или в обществените места. Всъщност ще откриете, че храма е чудесно място да получите отговори на вашите молитви. Наскоро президент Монсън освети храма Гилбърт, Аризона. По време на молитвата за освещаване той помоли Бог следното: нека Светия Дух се засели тук и нека Неговото влияние се усеща от всички, които присъстват сред тези стени. Той също се помоли: нека този дом бъде светилище на спокойствието, убежище от бурите на живота и шума на света. Нека бъде дом на тихо размишление за вечния характер на живота и божествените ти планове за нас. Всички храмове, посветени на Бог, са светилище на спокойствието, убежище от бурите на живота и шума на света и дом за тихо размишление. Света, в който живеем днес, се отдалечава много бързо от ученията на Христос със своите закони и нрави. В резултат на това Сатана работи извънредно, за да обърка Божиите синове и дъщери и да ги отклони от това да изпълняват дълга си и да получават пълнотата на Божиите благословии. Сатана иска да спрете да изпълнявате добрите навици, научени от дома, в семинара, в института или на вашите мисии, като например ежедневно изучаване на писанията, ежедневни молитви, достойно участие в причастие всяка седмица и сърдечна и истинска служба. Той също иска да стоите настрани от днешните така важни битки. Помнете, мои скъпи млади приятели, ние сме във война. Но не война с оръжие и куршуми. Въпреки това, войната е истинска, с безброй човешки жертви. Войната всъщност е продължение на войната, започнала в началото на предиземния свят. Павел ни кани да се облечем в Божието всеоръжие. Той казва: борбата не е срещу кръв и плът, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Като апостол на Господ Исус Христос, аз ви каня всички, които чувате словата ми, да облечете Божието всеоръжие и да се включите в битката днес, както синовете на Елиман го направили преди толкова години. Не чакайте докато сключите брак, намерите хубава работа или остареете. Църквата се нуждае от нашата младеж сега. Господ се нуждае от вас сега. Ще си спомнете, че 2000 млади войни встъпиха в завет да се бият за свободата на нефитите. Църквата се нуждае от съвременни млади войни, които са сключили завет да бъдат свидетели Божии по всяко време, за всяко нещо и на всяко място. Книгата на Мормон описва тези млади войни така. Те бяха съвсем млади и бяха извънредно храбри и сърцати, силни и жизнерадостни. Но ето, това не беше всичко. Те бяха винаги предани на всичко, което им беше поверено. Да, те бяха мъже на истината и разума, защото бяха учени да спазват заповедите Божии и да ходят правдиво пред Него. Вие, млади жени и млади мъже, сте съвременните дъщери и синове на Елиман. Нека за вас да бъде казано, както бе казано и за тях. Така, по това време, те бяха голяма подкрепа. Второто, за което исках да ви кажа тази вечер,
Всеки от нас трябва да подкрепи борбата с порнографията. Ужасната чума, която вилнее по света. Чуйте ме тази вечер, докато обяснявам пример от Божията мъдрост. Преди повече от 180 години Бог разкрива своя закон за здраве, включително предупреждение за употребата на тютюн. Милиони хора чуват Бог, но много повече не го чуват. Тогава никой не знае, както аз на вашата възраст не знаех за дълготрайните последици на пушенето. Днес, след десетилетия, научни проучвания, знаем, че тютюнопушенето води до рак на белите дробове и други смъртоносни заболявания. Божието слово на мъдростта е предпазваща благословия. По подобен начин, Господ в наши дни ни предупреждава за последствията от порнографията. Милиони хора вярват и следват съвета Господен, но и безброй други не го правят. Не трябва да чакаме 180 години или дори 10 години, за да открием опустошителните последствия от порнографията, тъй като днешните научни изследвания са установили, че порнографията усъкътява младежите по няколко начина и унищожава техния шанс един ден да имат продължителен и изпълнен с любов брачен съюз. Проучванията също показват, че честото гледане на порнографията може да доведе до маниакално поведение и може да промени техния мозък така, че човек да стане затворник на пристрастяването. Изследванията също показват, че порнографията води до нереалистични очаквания и е опасна за здравословната човешка интимност. Най-опасното е, че порнографията ви учи да гледате на хората като на обекти, които можете да не зачитате и да не уважавате, както емоционално, така и физически. Друг аспект на порнографията е, че е основно тайна дейност. Потребителите често крият нейната употреба или поне омаловажават пред всички, включително техните романтични и брачни партньори. Проучванията показват, че когато хората се занимават с такъв тип скрита дейност, когато вършат неща, с които не се гордеят и ги пазят в тайна от семейства и приятели, това не само наранява техните отношения и ги кара да се чувстват самотни, но и ги прави по-склонни към депресия, ниско самочувствие и да се притесняват. Пазенето на тайни уврежда доверието. Първоначално ние трябва самите да избягваме порнографията, тъй като е смъртоносна. Тя убива истинските нежни човешки взаимоотношения, разрушава бракове и семейства. Тя унищожава духа на човека, който употребява. Точно както най-смъртоносната отрова убива тялото и ума. Мои мили, млади брати и сестри, не се заблуждавайте. Не си мислете, че веднъж като замените на мисия или сключите брак, може да спрете с това престращяващо поведение. Ако вече сте започнали, ако сте попаднали в капана на тази дейност, потърсете духовна помощ сега. Можете да победите порнографията с помощта на Спасителя. Не чакайте. Моля ви, оставете я. Има много ресурси на LDS.org, които ще ви помогнат да преодолеете престрастяването. Това са дни изпълнени с предизвикателства, но те не са по-трудни от дните на Елиман и неговите млади войни, когато те се изправили да защитят своите семейства и църквата. Това е вашето време. Да пристъпите напред и да се присъедините смело към останалите праведни и отдадени млади мъже и жени в борбата срещу порнографията. Това е битка, която трябва да победите. Да победите във вашия живот.
Сега искам да ви говоря по третата тема. Искам да разберете, възможно най-внимателно, че учението за брака, както е разкрито от любящия Небесен Отец в нашите писания и в семейството Прокламация към света. Този вдъхновяващ документ гласи: семейството е постановено от Бог. Бракът между мъжа и жената е съществен елемент в Неговия вечен план. Отредено е децата да се раждат в рамките на брачна връзка и да бъдат отгледани от баща и майка, които изцяло почитат брачните завети. На апостолите е възложено да бъдат стражи в кулите, да виждат и проповядват ученията Христови. Всички вие знаете, че традиционното разбиране за брака е на прицел днес. Има хора, които поставят спора в рамките за гражданското право. Първото президентство и кворума на 12-те апостоли излагат позицията на църквата и учението за Божия план и цели. Неговите духовни деца да преживяват смъртния живот, който имат важна роля за нашия безкрайен и вечен живот. Предполагам, че повечето от вас не са прочели изявлението, издадено по-рано тази година. Цитирам това изявление. Промените в гражданското право не отменят и не могат да отменят постановения от Бог морален закон. Бог очаква да защитаваме и спазваме Неговите заповеди, въпреки противоречащите на тях мнения и тенденции в обществото. Неговия закон за целомъдрие е прекалено ясен. Сексуалните взаимоотношения са уместни единствено между сключили законен брак мъж и жена. Насърчаваме ви да преподавате на членовете на църквата ученията, съдържащи се в семейството Прокламация към света. Както защитниците, така и противниците на еднополовия брак имат правото към тях да се отнасят цивилизовано. Като членове на църквата, ние имаме отговорността да преподаваме Евангелието на Исус Христос и да показваме пред света големите благословии, произлизащи от спазването на Божиите заповеди, както и неизбежните последици от тяхното пренебрегване. Каним ви да се молите всички хора навсякъде да смекчат сърцата си към истините на Евангелието и мъдрост да бъде дадена на хората, призовани да решават така важните за нашето общество въпроси. Знам, че обичате и подкрепяте Бог и Неговите пророци, но също и знам, че някой от вас може да са объркани от решението на църквата да поддържа разкритие от Бог план за Неговите деца. Също знам, че някои от нашите младежи имат трудности да разберат как може да обяснявате учението за семейството и брака и въпреки това да останете спокойни, нежни и любящи към онези, които не са съгласни. Може да се страхувате, че ще бъдете определени като фанатици или нетолерантни. Възможно е да познавате някой, който се бори с привличане към същия пол или е взел решение да живее в еднополова връзка. Вашата обич към този човек като син или дъщеря на Бог може да създаде вътрешна борба, докато се опитвате да ги подкрепяте и заедно с това да защитавате Божия план за вечно щастие. Заявявам ясно, че Църквата на Исус Христос на светиите от последните дни вярва, че усещането на влечение към същия пол е сложна реалност за много хора. Привличането само по себе си не е грях, но действието по него е. Макар че хората не избират да усещат такова привличане, те избират как да реагират на него. С обич и разбиране, църквата подава ръка на всички Божии чеда
включително на онези, изпитващи влечение към същия пол. Църквата ни учи да ги изолираме или да прибягваме към други нехристиянски практики. Трябва да ги обичаме и да се борим, да помогнем на другите да разберат, че никой не трябва да пренебрегва или омаловажава Божиите заповеди. Накрая, в семейството прокламация към света, първото президентство и кворума на 12 апостоли заявяват: ние предупреждаваме тези, които нарушават заветите на целомъдрие, които безчестят брачния си партньор или детето си, или които не изпълняват семейните си задължения, че един ден ще бъдат отговорни пред Бог за това. Също така предупреждаваме, че разпадането на семейството ще донесе на отделните хора, общностите и нациите нещастията, предсказани от древните и съвременни пророци. Аз съм един от хората, които се включват в това предупреждение. Като един от пазителите на кулата, аз съм отговорен да затръбя и предупредя людите. Тази вечер аз ясно ви предупредих. Правя това, защото ви обичам и искам да разберете, че трябва да се изправим пред Бог и да спазваме заповедите Му. Това е моят дълг. Божието предупреждение също идва с покана. Нашия Небесен Отец знае последствията от живеенето в този паднал свят и за това е дал Спасител. Агнец заклано за създаването на света, за своите деца. В Евангелието на Йоан четем: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Моля, помнете, че Евангелието е благовестие. То е послание за надежда. Ако имате неприятности сега, потърсете помощ. Бог е милостив и прощаващ. Апостол Павел казва: кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли? Или утеснение? Гонение или глад? Голота, беда или нож? Не. Във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Заради Исус Христос, мира може да замени вината. Небесните отношения могат да бъдат възстановени. Пристрастяването може да бъде преодоляно. Ние трябва да позволим на нашите семейства и приятели да осъзнаят тази истина. Бог е любов и Той кани всички да дойдат при Него и да вземат от Неговата добрина. И Той не отказва на никого, който идва при Него. Имаме нужда, вие, мои възлюбени младежи в църквата, да участвате в делото на спасението. Преди, по време и след вашите мисии. Господ ви кани да се включите и да използвате платформите на социалните медии, които предпочитате, за да споделяте Евангелието и да бъдете съвременни синове и дъщери на Елиман в тази велики битки от последните дни. Той иска вие да се превърнете в съвременните млади войни, които са силни и единни, защитаващи истината. Той иска да бъдете смели, решителни, пресрещате с врага. Ние знаем, че накрая Господ ще победи и Сатана ще бъде разгромен. Чрез различните платформи на социалните мрежи, вие можете да разговаряте за Евангелието с роднини, приятели, а вие завърнали се мисионери, дори с бивши проучватели и нови членове. Вие може да бъдете свидетели на истината и да защитавате царството.
Знам, че някои от вас се тревожите да не бъдете подценени, подигравани и дори тормозени, ако защитавате Небесния Отец и Бог, Исус Христос и Църквата. Разбирам вашите притеснения. Служих на мисия в Великобритания след края на Втората световна война като млад мисионер. По това време мормоните бяха поразявани и наскърбявани. И на мисионерите се смееха и се подиграваха. Хората дори хвърляха неща по нас. Въпреки това, ние не се оттеглихме, а продължихме да свидетелстваме и да споделяме Евангелието. Също като Винади, не се оттеглихме, като Павел. Не се оттеглихме, като Спасителя. Не избягахме. Тогава не можехме да си представим въздействието от нашия труд. Имахме 14 окръга и нямахме колове. Днес има 46 кола на Сион, на Британските острови. Мои скъпи и обичани млади приятели, не се притеснявайте от онези, които са в големите просторни сгради. Нефи вижда, че те се подиграват и сочат с пръст онези, които бяха дошли да вземат от плода. Не бъдете като онези, които, след като бяха вкусили от плода, те се засрамяваха от онези, които им се присмиваха. И те отпадаха в забранени пътеки и се загубваха. Вие сте едно велико и важно поколение. И това е един прекрасен етап в историята. Бъдещето е светло. Кажете си тази вечер: помагам на Бог, като се стремя да споделя моето свидетелство и да проповядвам истините, които Господ е разкрил в последните дни. Сега, вие имате възможността да използвате всички тези социални мрежи разумно, за да споделите какво сте научили и почувствали, може би дори тази вечер. Помнете, че има подходящо време и място за използването на социалните мрежи и споделянето на вашите мисли и свидетелства за нещата, които научавате и усещате. И това е един от тези моменти. Нека Господ ви благослови, така че мъдро да осъзнаете, че вие сте част от тази битка и трябва да застанем сплотени, млади и стари. Моля се, Небесния Отец, да се грижи за вас, да ви закриля, да ви благославя. Моля ви, отново знайте, че много ви обичаме. Моля се, Небесния Отец, да благослови всеки един от вас, където и да се намирате в този свят. И чувате това послание тази вечер. С мира от Господ във вашите сърца. С утехата и увереността, че Исус Христос е жив, че Той е Сина Божий, че това е Неговата църква. Нека този мир и тази сила бъдат с вас. Нека Небесният Отец да се грижи за вас и ви закриля. Нека никога да не забравяте, че вие сте ценни, всеки един от вас, за бъдещето, за подготовката на света, за този ден, когато Исус Христос ще каже: достатъчно е, и се върне и властва като нашия Спасител, Господ, Господар на господарите, Цар на царете, Изкупителя на света, за когото свидетелствам, че е жив. Ние говорихме за тези неща, които са важни за Него тази вечер. Нека ние да си тръгнем от това събрание, изпълнени с любов към Господ и желание да Му служим. Е моята смирена молитва в святото и възлюбено име на Господ Исус Христос. Амин.
Скъпи небесни Отче, ние сме толкова благодарни за тази възможност да бъдем тук и да чуем и това послание от старейшина Балард. Благодарни сме за духа, който чувствахме. Благодарни сме за технологията, която имаме в нашите дни и за доброто, което може да ни донесе. Молим се, че можем да ни използваме толкова много, че да можем да чувстваме духа и да можем винаги да чувстваме подтиците на духа и да ги следваме. Че ние можем да бъдем инструменти в Твоите ръце, за да продължим Твоето дело. Благослови ни, Отче, да се изправим срещу порнографията. Благодарни сме за семейството и за нашия Спасител Исус Христос, за Неговото единение. Обичаме Те, Отче, и се молим, че ние можем да се отидем в къщи в безопасност. И казваме всичко това в името на Исус Христос. Амин.